Скъпи приятели, в това ръководство ще ви разкажем стъпка по стъпка как да започнете работа с продукта и да получите първата си награда за притежание на разделени токени. Първа стъпка – създаване на интелигентен портфейл. Преди да започнете, трябва да създадете портфейл в Smart Wallet. Изтеглете приложението Smart Wallet от App Store, ако използвате iOS, или от Google Play, ако използвате Android. Отваряне на приложението и се съгласявате с условията за ползване, като поставите отметка в квадратчето. След това кликнете върху бутона «Създаване на портфейл». Това е всичко. Създали сте своя портфейл. Всичко, което трябва да направите сега, е да запазите мнемоничната си фраза за възстановяване на достъпа до портфейла. Кликнете върху съобщението за необходимост от архивиране на главния екран. Ще се появи екран, на който ще видите 12 думи. За да ги видите, натиснете и задръжте бутона Press and Hold to see the phrase. Моля, бъдете внимателни на този етап. Тази фраза е гаранция за сигурността на вашите средства. Препоръчваме ви да я запишете на лист хартия. Не съхранявайте мнемоничната фраза на електронни устройства и не я споделяйте с... За да продължите да използвате приложението, трябва да потвърдите мнемоничната си фраза, като въведете думите в правилния ред. Ако сте направили всичко правилно, ще се появи съобщение с поздравления. Втора стъпка – активиране на портфейла. За да извършвате операции с токени чрез портфейла, трябва да го активирате. За да активирате, просто прехвърлете един смарт в портфейла си. Можете да получите смарт последните начини. Помолете някой да ви ги изпрати. Да ги получите чрез размяна, да ги закупите на борса и да ги изпратите в портфейла си. Трета стъпка – попълване на баланса в портфейла. След като създадете портфейла, трябва да го заредите с токени Ultima. Това е необходимо за по-нататъчни плащания за продукти. Ще ви е необходима сметка за обмен. В нашия канал в YouTube ще намерите подробни инструкции за работа с борсата CoinsBit, където можете да купувате токени изгодно и безопасно. Връзките към инструкциите ще намерите в описанието под това видео. След това прехвърлете придобитите токени Ultima във вашия умен портфейл. Отворете приложението Smart Wallet и щракнете върху картата Ultima. Ще видите адреса на портфейла си, които можете да копирате, като щракнете върху иконата за копиране. Влезте в борсата на CoinsBit. Изберете портфейл, баланс от менюто, а в отворения прозорец – изтегляне. Въведете името на токена Ultima в лентата за търсене. Сега въведете копирания адрес на портфейла и сумата на Ultima, която искате да изпратите. Потвърдете трансфера. След това на имейла, който сте предоставили по време на регистрацията в борсата, ще бъде изпратен код за потвърждение. Използвайте кода, за да потвърдите прехвърлянето на токена и изчакайте борсата да обработи транзакцията. След като транзакцията бъде обработена, ще получите токените в портфейла си. За да изпращате транзакции с Ultima от портфейла, балансът ви трябва да съдържа смарт монети. Четвърта стъпка – регистрация в уебсайта на DeFi. Активиране на разделения лиценз. Посетете уебсайта на DeFi чрез връзката, която сте получили от лицето, отправящо поканата. В горния десен ъгъл на прозореца ще видите бутона за регистрация. Кликнете върху него. Ще се отвори прозорец за регистрация на SmartPass. Регистрацията се извършва в тази система. Попълнете всички задължителни полета – имейл, парола, потвърждение на паролата, име, фамилия и държавата, в която пребивавате. След като попълните полетата, трябва да се съгласите с условията за ползване. Прочетете ги внимателно и поставете отметка в трите квадратчета до съответните полета в дясната част на екрана. Обърнете внимание на името на спонсора. Това ще бъде посочено над условията за ползване. Ако то не съвпада с името на лицето, което ви е поканило, попитайте го за актуалната връзка за препращане. Предоставете активен имейл адрес, до който имате достъп по време на регистрацията. Препоръчваме също така да запишете паролата си на хартия и да я съхранявате на сигурно място, за да избегнете загуба на достъп до профила си. След като попълните данните, кликнете върху бутона за регистрация. На екрана ще видите съобщение за успешна регистрация и изискване за проверка на имейл. За да потвърдите имейла си, влезте в пощенската си кутия, която сте посочили по време на регистрацията, и намерете имейла от екипа на Smart. Ако не виждате имейла във входящата си поща, проверете папката за спам. Щръкнете върху бутона за потвърждаване на имейла в имейла. Поздравления! Успешно сте се регистрирали в SmartPass. Отидете в DeFi, щракнете върху бутона Go to DeFi, щракнете върху Sign In и влезте в системата. След това ще видите табло за управление. В зависимост от това към кой пул искате да се присъедините, изберете раздела за разделяне или разделяне на единството. В нашия пример ще закупим лиценз за VIP пула, затова избираме раздела за разделяне. Превъртете надолу по страницата, за да намерите списък с наличните лицензи за закупуване в раздела за разделени лицензи. След като изберете най-подходящия за вас лиценз, щръкнете върху бутона за покупка до него. Ще се появи изкачащ прозорец, който ще ви подкани да изберете предпочитания от вас начин на плащане. Изберете Ultima, потвърдете съгласието си с условията, като
и щракнете върху покупка. В следващия прозорец ще намерите общата сума в Ultima, както и адреса на портфейла, на който трябва да прехвърлите посочената сума. За потребителите на мобилни приложения ще бъде наличен и удобен QR код, за да се улесни процесът на транзакция. За да завършите транзакцията, изпратете точната сума, показана на екрана, на предоставения адрес на портфейла. Изпращането на точната посочена сума е от решаващо значение, за да се гарантира успешна транзакция. Сега трябва да активирате лиценза. За да направите това, отидете в менюто Моите лицензи, намерете закупения лиценз и щракнете върху бутона Активиране. Ако искате да прегледате историята на активиране, можете да го направите, като преминете към раздела История на активиране. Ако искате да платите за лиценза с Win, изберете този символ, когато избирате метода на плащане и следвайте инструкциите на екрана. Ако искате да закупите лиценз за Unity Split, изберете раздела Unity Split в таблото за управление вдясно, под връзката за препращане. Превъртете надолу по страницата. Ще намерите списък на наличните лицензи за закупуване в раздела Unity Split Licenses. Имайте предвид, че ако има промоция, ще видите предложените лицензи в първия раздел. Закупуването на промоционални лицензи се извършва по същия начин, както процесът, описан по-горе в това ръководство. Пета стъпка – подписване на договор за разделяне. След като сте придобили лиценз за разделяне, следващата стъпка е да сключите договор за разделяне. Изберете съответния раздел – Split или Unity Split. Превъртете надолу по страницата, за да намерите списък с наличните продукти за закупуване. За да закупите договор за разделяне, отидете в раздела Договори за разделяне. След като изберете най-подходящия за вас договор, щракнете върху бутона Покупка до него. Ще се появи изкачащ прозорец, който ще ви подкани да изберете предпочитания от вас начин на плащане. След като изберете Ultima, гарантирате, че сте съгласни с предоставените условия, като поставите отметка в съответното поле. След това щракнете върху бутона Покупка, за да продължите. Прозорец ще откриете общата сума в Ultima, заедно с адреса на портфейла, на който трябва да преведете посочената сума. За потребителите на мобилни приложения ще бъде достъпен и удобен QR код, който ще улесни процеса на транзакция. За да завършите транзакцията, изпратете точната сума, показана на екрана, на предоставения адрес на портфейла. Изключително важно е да изпратите точната сума, показана на екрана. Изчакайте известие, потвърждаващо получаването на плащането. Поздравления, успешно сте се здобили с разделен договор. След като сте закупили договора, ще забележите, че стойностите в джаджата за използване на разделен лиценз в таблото ви за управление са актуализирани. Шеста стъпка – изтегляне на разделени токени. След като закупите договора за сплит, блокчейнът ще генерира сплит токени. За да започнете да разделяте, трябва да ги изтеглите във вашия интелигентен портфейл. Моля, имайте предвид, че трябва да активирате двуфакторното удостоверяване, за да извършвате тегления на токени. Инструкции за настройването й ще намерите в нашия канал в YouTube, в описанието под видеоклипа. Така че, за да изтеглите своите сплит токени, трябва да влезете в таблото за управление на уебсайта DeFi. В горния ляв ъгъл ще намерите наличния си баланс на сплит токени, заедно с бутона за изплащане. Кликнете върху този бутон. Ще се появи прозорец, който ще ви подкани да поставите адреса на портфейла си за сплит. Можете да копирате този адрес от своя смарт портфейл. Поставете адреса, посочете броя на сплит токените, които искате да изтеглите, и кликнете Прехвърляне. Ще се появи прозорец, в който ще трябва да въведете кода си за двуфакторно удостоверяване. Отворете приложението Google Authenticator и въведете съответния код от приложението в съответното поле. Ако сте изпълнили правилно всички стъпки, ще получите съобщение, потвърждаващо създаването на заявка за изтегляне на токен. Токените ви скоро ще пристигнат на посочения от вас адрес на портфейла. Не забравяйте да активирате портфейла си, за да активирате операциите с токени Split. Активирането е лесно. Прехвърлете един смарт към портфейла си. Можете да прегледате изплащането си. Изплащания. Раздел История. Седма стъпка – получаване на награди в Ultima. Сега идва най-приятната част – получаването на пожизнени награди за сплитове. Можете да поискате първата награда 24 часа след акредитирането на токените за сплит в баланса на вашия смарт портфейл. Първото нещо, което трябва да направите, за да работите с сплит, е да се уверите, че разполагате с най-новата версия на приложението за смарт портфейл, а ако не, актуализирайте приложението. За да направите това, отидете в App Store, въведете Smart Wallet в лентата за търсене и кликнете върху бутона за актуализация. За успешното разделяне препоръчваме да разполагате с достатъчно количество смарт монети, тъй като те са от решаващо значение за изпълнението на договора за разделяне. Сега се уверете, че приложението ви е актуализирано и че имате смарт монети в баланса на портфейла си. Отворете портфейла си, щракнете върху разделяне и ще видите екран, показващ подробна информация за баланса и историята на транзакциите. Кликнете върху бутона за разделяне, разположен точно под баланса ви, за да го инициирате.
Ако не разполагате с достатъчно количество смарт монети, да допълни баланса ви. Ако балансът ви има достатъчно монети, ще се отвори прозорец с информация за текущото състояние на разделянето. Сега отидете в раздела «Моите раздели». Важно, не кликвайте върху бутона Claim Reward, докато всеки жетон за разделяне не е готов за разделяне и не светне в зелено. След като сте потвърдили, че всички жетони са готови, върнете се в раздела за разделяне, като кликнете върху стрелката в горния ляв ъгъл на екрана и кликнете върху бутона Claim Reward, за да поискате наградата си от блокчейна. Ще се появи екран за потвърждение. Изключително важно е да обърнете внимание на предупреждението за Smart Commission, тъй като то може да достигне до 100 смарт. За да сте сигурни, че искането ви за възнаграждение е успешно, уверете се, че балансът ви има достатъчно количество смарт токени, за да покрие тази комисиона, тъй като липсата на енергия, изисквана от договора, може да попречи на изпълнението на възнаграждението ви. Затова препоръчваме да попълните смарт баланса си по подходящ начин. За да сте сигурни, че портфейлът ви съдържа достатъчно смарт монети, поставете отметка в квадратчето. Потвърдете съгласието си с условията за ползване на продукта и след това кликнете върху бутона «Потвърждавам». Поздравления, успешно сте заявили наградата си. Сега трябва само да кликнете върху бутона «ОК» и ще се отвори екранът на Ultima Token. Там можете да видите наградата си. Ако имате някакви въпроси, моля, не се колебайте да се свържете с нашия екип за поддръжка. Ние сме тук, за да ви помогнем.